Минутите за култура. Аз съм Аделина Радева. Big Mama Scandal с интервю и песен в английска музикална преса. Тези чудесни новини около тази чудесна българска група ще ни разясни Иво Гочев. Добро утро и добре дошъл. Добро утро и на всички зрители на Националната телевизия. Разказвай. Преди няколко дена излезе списанието Fireworks Magazine. Това е... Някой може би не са го виждали, затова ще го покажа на камера. Това е много сериозно издание в Англия, което се разпространява и в Германия, доколкото разбрахме. На нивото, може би на най-големите имена, примерно като Rolling Stone, Melody Maker, Metal Hammer, Kerrang. Това е нивото на това списание, където ние участваме за първи път в английската преса с интервю и с песен в диска, който се разпространява с списанието. Много позитивно интервю, трябва да кажем, и в много хубава компания се намирате в това списание. Да, бих споменал някои имена. Рад, Майкъл Моро, Ейша, Назарет, това е бившия вокал Сами Хагър на Ван Хален с Chicken Food интервю. Въобще това са едни от най-големите имена, вокала на Status Quo, така че ние участваме в такава компания. Просто чувството е невероятно. Сигурно чувството е невероятно и да си видиш името изписано върху един такъв диск. Хубаво да не го унищожа, докато го показвам. Да, тук примерно участват YNT, една световно известна група. И това е диска, който се разпространява с писанието. Ние сме с титулната песен от нашия нов диск By You. И ето ни в Англия. Добре, това си е един пробив. Няма какво да си говорим. Работи ли се целенасочено по тази тема или се случи така? Разбира се, че това е резултат от нашата работа. През последните няколко години имаме пиар в Англия и по покана на Брус Ми, така се казва редактора на Fireworks Magazine, специално ни изпратиха интервю, което ние отговорихме по интернет и в този брой вече сме в музикалната преса. Това не е въобще случайно. Това си е съвсем целенасочена работа от наша страна. Това е резултат от нашата музикална дейност. Сега това предопределя ли по някакъв начин следващите стъпки? Да, бихме могли да си пожелаеме да получиме покани след като чуят песента. Нали? Това е хубавото, че самите продуценти и промоутери, които по целия свят се занимават с музикалните изпълнители, които ги канят, които ги показват, нали, по телевизия и по радио, точно избират кого да поканят посредством тази музикална преса. Посредством музиката, нали, която се разпространява там. Така че, доколкото разбрах, VH Smith, това е фирмата, която разпространява този продукт, са нараснали бройките с още 15 000. Така че, значи 15 000 диска още, 15 000 човека, които евентуално от музикалния бизнес биха могли да поканят Big Mama Scandal за турне, за концерт в всяка точка на света. Добре, Иво, искам да те питам нещо, което винаги много ме вълнува. Сега много български изпълнители, които са добри, казват, че е невъзможно да направиш кариера навън, ако си българин. По много причини изтъкват. От езика тръгваме до цялостната концепция за това, че сме един малък пазар, малка държава и така не можем да пробием. Според теб, за да може един изпълнител да пробие, както правите вие в момента с това, което се случва, извън страната, трябва ли да продава добре в България, за да има, например, ротации в Италия, Испания, Франция, Англия, Холандия, Аржентина и Венецуела, чета какъвто е вашия случай? Очевидно не е задължително. Значи ние извървяхме тук дългия път от 1991 до сега, като правихме турнета в България, като сме издавали дискове в България и касетки, преди това нямаше дискове, нали? Но защото трябва да се продава в България задължително, за да... Това си някакси много изостанало. В момента света е толкова бърз и толкова connected, нали, както казват, че няма нужда... Естествено, езика е проблем. Езика е проблем за всички български изпълнители или за повечето. За този, който не е проблем, трябва да покрие техните езика. Ние оттам вече тръгват някакви взаимоотношения с дадена компания. Както ние, примерно, преди 3 години и 4 подписахме с американската компания Paris Records. Издадахме 3 песни, това е 4-та песен. Между другото, Paris Records пък след Paris Records се свърза техния пиар за Англия, който е. Нали? Ние подписахме договор и така тръгнаха нещата вече за тези ротации по радията. Значи този човек работи за нас, изпраща, слушат ни и идват нови предложения. Значи не е задължително. Стискам ви палци и ви пожелавам успех. Знам, че ще могат да ви слушате в Слънчев бряг, където заминавате след малко.